Добре, нека да минем малко друг ракурс. Защо зелената общност толкова се разкъса и разедини? Защото това е факт. Фенове, стари фенове, нови фенове. Аз да ти кажа друго, че феновите... самите футболисти, самите футболни хора, стана една голяма мешавица, фактически няма така... Няма един обединен център, няма единност в това, което ти посочи Левски, както са в момента, действително. Защото тази монолитност ги спасява за момента. В момента ги спаси. Ще ги спаси. И там има разединение, само че там са на много по-... Съвсем друг начин. Там са... Поспря разединението, обаче така... Именно точно големия проблем, левскарската общност се обедини. Докато тук в огромния проблем, който фактически тук проблем е, дали клубът ще оцелее физически, юридически по всякакъв начин. В момента има една огромна безидейност, никаква активност, никакво участие, казвам, нито на фенове, нито на общественост, нито на бивши легенди футболисти. Всеки се е скатал, всеки се е замълчал, да става каквото ще. Аз ти казвам, че едно от нещата, заради които се случва това, е, че една голяма част, сигурно може би, но да не се изхвърлям, 50% от феновите са извън България. Искаш да кажа, че няма въобще фенове в Бургас, така ли? Няма. Няма. Там се прави. Има фенове в София. Знаеш колко човек има? И в Бургас колко фена има тогава? И малко са. Малко са. Еми ти ги виждаш на всеки един матч. И това са фенове? Еми това са повече. Аз виждам 30 човека на матч. Еми някои не идват. Говоря за фенове. Да, някои не идват. Някои не идват, защото ти казах за какво не идват. Защото вече ми омръзна да се гаврят с тях. Те се гаврят с нас.